Сега Втората световна война, без по никакъв начин да подценяваме героизма, приноса на Българската армия за разгрома на Германия, има много проблеми. Много проблеми, които проличават в хода на бойните действия. Проблеми в командването, проблеми в снабдяването, проблеми в материалната част. Българската армия не разполага с най-съвременното въоръжение, каквото, например, има в навечерието на Балканската война или през Първата световна. В крайна сметка. Това въоръжение е по-необходимо другаде. И едва 43-4 година са така по-сериозните германски доставки на въоръжение с модерно, говорим за модерно въоръжение, но придобиването на всяка една способност, придобиването на ново въоръжение изисква и време за неговото усвояване. Каквото българската армия не винаги има преди да встъпи в мащабни бойни действия. Така, разбира се, трябва да се има предвид и коалиционния характер на войната, че България воюва в коалиция. Нещо, в което няма лошо. Така че нашите употребата на българската армия и това какво тя постига в крайна сметка е съобразено и с други сили, така да го кажем. Втората световна казахме, че воюваме в оперативно подчинение на Трети украински фронт като съставна част от Трети украински фронт. Така че трябва да се има предвид и, че това съобразяване на задачите на българската армия в известна степен ограничава дори свободата на действие на самото командване, защото то трябва да се съобрази задачите с коалиционния характер на войната. И дезертьорство, и мародерство има от страна на български военнослужащи и отказ от изпълнение на заповеди има. Има много разклатения команден състав. Това е едно от нещата, които отличават между другото Втората световна спрямо останалите войни на България, че командният състав вследствие на политическата промяна на 9 септември изправя в едно много несигурно положение. Друга част, буквално прибирайки се от бойното поле, е уволнена, арестувана и съдена от Народен съд. Командващия 8-ма пехотна Тунджанска дивизия Никола Грозданов. Прибира се от прикриващия фронт, който стои срещу Турция, уволнен, съден от Народен съд. Имаме военнослужащи, които ги търси Народния съд, които са на фронта. Даже се измисля един много интересен израз по това време, укриват се на фронта. Тоест на фронта е по-малко страшно, отколкото ако си в страната, щом ти се укриваш на фронта. Прикриващия фронт е едно българско военно обединение, променлив състав от няколко пехотни дивизии, което създава още преди войната. Той е на границата с Турция. Още лятото на 1939 година прикриваща армия, последствие наречена прикриващ фронт, там стои. През цялата война.